Здравейте, аз се казвам Коки и ще ви покажа как да си направите фойерверки в Майнкрафт. И сега ще пусна една заря, която съм направил с всички цветове. И сега ще ви покажа как да си направите фойерверки. Взимате някакъв вид боя и си правите такова кълбо. И то се прави, избирате някаква боя, слагате и барут. И ето го кълбото. И в момента ще направим зелено. И сега ето и се получава един вид заря. Аз съм правил такава, така че може и да ви хареса. Сега да видя дали е тази. Да, точно тази е. Харесва ли ви? И ето е най-шарната заря, съм я пуснал. И сега ще направим и други цветове. Само да намерим боите където са. Ето. Барут. Да. И да знаете, тук е Марио БГ. И с този приятел тук направихме фойерверки. Аз също бях направил фойерверки на един клип. Докато го видите, може да видите първо този или другия, както вие искате. Абонирайте се. И да знаете, аз се казвам Никола Костадинов, Никола Иванов Делбъркай се, пишете така и ще ме намерите. И сега ще направим някой друг цвят. Сега ще направим червено, синьо и лилаво. Да знаете, аз му показах фойерверките, защото той не се е интересувал от тях и не ги е търсил. Но като му показах и той се заинтересува с тези фойерверки. И то много, и в момента и той гърми от тях. Ето сега ще пуснем и тази. Ето я. Това е и тази заря, която я направих. Може да ви хареса. Не знам. И след малко мисля да свършваме. Ето е, сега напусна всичките фойерверки и ще свършваме. И мисля да свършвам с клипа.